Да, там. Аз заклевам се, че на цели какво ми е, брат. Значи истия разпета, не е само мереха. Да. Казвам се Йордан Иванов, 12 години бях състезател по силов трибой. След като спрях с този спорт, почнах да се занимавам с бягане и седмица и нещо ми беше първото състезание. От тогава изпитвам сериозен дискомфорт в подбедриците. Искам тук да се изпъчиш, да дадеш главата максимално назад, тук да изпънеш левия крак и да го дадеш така насам. И сега да отпуснеш и да отпуснеш и тук. Заболявайте така място, като го направихме това. Като някакъв релиев усетих целия крак. Има участие и на нервната система. Вътре за цели. Флексора, тестите. Флексор, дигиторум, лонгус. Правим малко Active Release Therapy. Да, трябва да се постъпва. Само, че не е много актив, тъй като много боли, за съжаление, и не мога да си го прави сам. Сега да пусна. Ти ще остане с другата от тебе. Поминава ти обаче така, нали? Да, Давай, пакли. давай, да. Това ме боли. Ти много ме боли, разбираш. Сега ще го оправим. Открихме и Мадуан, аз как мога да му помогна и как той може да си помогне в къщи. Разбира се, няма да се оправи веднъж. Затова ще продължим с терапията. Той ще си прави упражнения в къщи и преди да тича, няма нужда да спира да тича, ще го проследим, ще държим връзка и ще преценим как да продължим с терапията по-натам. Няколко дена след като бях на процедури при калата, ми отшумяха болките в подбедриците. Той също така ми даде и няколко упражнения, които стриктно правих следващите дни. Всичко е наред и дори започнах подготовка за по-сериозно начинание.